Като говорим за секти, преди време имах един случай, в който трябваше да наблюдаваме една жена, съпруга и се беше притеснила, че посещава една секта в София и след извършено проучване от наша страна се наложи аз лично да влизам 2-3 пъти с нея там. И ми трябва да ви кажа, че смятам, че съм доста така твърд човек психически. Ако бях отишъл още 7-8 пъти в сектата, може би щяха леко и мене да му обработят. В смисъл там работят психолози и професионални манипулатори. Насочих въпросния мой поръчител и клиент да си подаде сигнал в МВР. Той мисля, че го направи, за да се разследва въпросната секта, нали? Защото там, доколкото си спомням, жена му планираше да прехвърля имоти и други активи на въпросната организация. Но наистина машината работеше добре.